Здравейте, приятели! Показвам ви на Audi. Имах доста питания. Страничен, с тази чупка. Пора се почистваме с ножичето. След обезмаслителя. Музиката е уникална.
сметка. Просто как лето я не знаю. Отмиваме буклуци, които може да са дигнали от уплътнението, като сме дигнали прозорците.
избутваме водата отдолу. Да си пътува. Ето го. Готов. Так, так, джама. Газ.